Здравейте, аз съм доктор Сара Майер и днес ще ви разкажа нещо интересно за женския бюст. Искате красив, стегнат и обемен бюст, но не и месеци прекарани в следоперативно възстановяване. По-големите гърди могат да бъдат напълно естествени, без хирургически интервенции и силикон за хиляди левове. Всичко, което се изисква, е малко постоянство и няколко билки от природата, комбинирани в ефективна формула за по-голям и красив бюст. Breast Max е най-добрият естествен начин за постигане на по-големи, стегнати и красиви гърди. С максимално подобрена формула, Breast Max ви позволява напълно да контролирате линията на тялото си. Не е необходимо да се подлагате на операции за по-големи гърди или на други подобни манипулации. Не е необходимо и да правите болезнени упражнения, за да изглеждат гърдите ви по-стегнати и секси. Край с чувството на дискомфорт. С Breast Max ще оголемите гърдите си лесно, бързо и безопасно. Най-хубавото на Breast Max е, че е лесно, бързо и не боли. Breast Max е тестван в много отношения, затова е по-добър от други подобни продукти на пазара. Отбрани билки и семена влияят на вашия естествен метаболизъм, увеличават броя на клетките и по този начин спомагат за оголемяването на бюста. Breast Max се ползва от хиляди жени без оплаквания вече над 10 години. Купете опаковка